Всичко е пиар, но колко струва животът на една котка? А на 10? За някои 700 евро. За други шанс за политически ход. Историята, която ни ужасява днес, не започва вчера. Убийци на животни, грозно насилие, бездушие. Това е реалност, която съществува отдавна. Но защо точно сега научаваме за нея? Когато се оказа, че майката на садистката не е случайна личност, а бивш кандидат кмет от Демократична България, политическата буря стана неизбежна. Кристина Петкова от ДСБ побърза да защити партията си. Не политизирайте случая, призова тя. Но дали самата тя вече не го е използвала? Защото съвсем случайно, малко преди тази история да взриви обществото, Петкова подготвя законопроект за защита на животните, с поправки от председателката на Кажи, организацията, която знаеше за случая от месеци. Беше ли този случай разкрит сега, защото е точното време? Време, в което един политик може да извлече дивиденти. Забавено ли беше умишлено? Ден, седмица, месеци. И ако е така, колко струва животът на една котка,